Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. В днескашното видео ще ви покажа как ще направя торта за рожден ден, като аз я почнах вече. Сложила съм заквасена сметана, отседено кисело мляко, шоколад, който е леко течен и май мляко с боровинки. Да, кисело мляко с боровинки. И сега разбърквам сместа. Блатовете за тортата са такива. Тях ще използваме. На тези блатове ще сложим тази смес. Да, когато разбъркам сместа добре, ще се върна. Включвам се да кажа, че на блатовете ще сложа нарязан банан за повече вкус. Още не е добре разбъркано, затова ще се върна, когато сместа е завършена. Така, сместа е готова, ето можете да видите. А сега ще нарежа банан. Взех два банана, ще ги нарежа, ще ги сложа на блатовете и ще видя дали ще ми стигнат, ако не ще взема повече. Така, започваме. Така, почваме да ги режем. Така, крайченцето и сме готови. Готово. Сега преминавам към втория банан. Така, двете бананчета са готови. Продължаваме нататък. Така, вече преминаваме към тях. Преминаваме нататък. На всички блатове ще сложим кремът и отгоре ще сложим бананчета. Така, започваме с първият блат, с първият ред, така да се каже. Когато е готов първия ред, ще се върна. Така, с места сме готови. Сега трябва да сложим бананчета. Разпръснато навсякъде. Както се казва тук-таме. Опа. Сега слагаме втори блат. Така, преминаваме към втори блат. Като почваме първо с сместа, а после ще добавим бананчета. Така, сега сме на блат 2 и започваме да слагаме пак бананчета навсякъде и след като прибавим бананчетата, ще преминем към блат 3. Но това, когато сложим бананчета.